Здравейте! Днес ще ви покажа една техника. Казва се свинкът. Тя изглежда нещо като това. Така, как се прави? Много е лесно. Много бързо се сваща. Започвате като държите тестето по определен начин. Средният пръст трябва да е в най-дясната страна на тестето, както и палец. Без взимане, ако трето, нищо не правите с тях. С показалеца отделяте карти. Горе-долу половината. Трябва ви... не ви трябва време, просто малко практикуване, за да се научите да ги отделяте малко по-хубаво. След това, след като сте отделили, с лявата ръка трябва да прещипнете картите. Ето сега, както виждате, нито един от пръстите ми не пипа пакета с карти, само палеца. Така, след това пускаме картите и слагаме тези отгоре. Да повторим отново, значи хващаме го така, от десните страни, след това отделяме с показалеца, прещипваме с лявата и слагаме най-отгоре. Добре, и накрая трябва да се получи нещо като това. Добре, това беше всичко от мен. Беше кратък клип, но какво да направя? Абонирайте се, дайте положителен вод за клипа, давайте ми идеи на какви техники и трикове искате да видите от мен. И да, чао!